Ами, Доги, той идва един момент, в който сега, нали, идва един момент, в който, примерно, чата става просто прекалено голям. И ти, за да искаш да отговаряш на всеки, става физически невъзможно, братле. Тогава вече, нали, да. Но това не пречи, примерно, да опиташ да можеш да имаш максимално голяма интеракция с зрителите, с които са на стрима. Иначе сега, разбира се, има просто моменти, в които няма как да стане. Просто е физически невъзможно. Но да. На мейнхен, да. Готово, Божидаре. Сейфула пита кой е класа, който най-малко ти харесва. Това е добър въпрос. Най-вероятно от съвременния лоу Еволкъра не ми харесва със сигурност. А от тези класик версиите със сигурност може би Шаман, Warlock и Priest, примерно. И то не за друго, а защото просто не мога да ги играя. Кастър героите, освен Mage, друго не мога да... Нямам си идея от тях. Просто не са моят стил на игра, затова казвам тях. Аз предпочитам меле герои със сигурност. Кастъри, особено с тия тотеми работи, въобще ми е тъмна Индия, затова и нямам никакъв допир с тях. Само по себе си иначе страхотни класове. Просто не са ми ясни. Парче, ти си, батинко. Ти си. Тъмън като за тебе, обади. Леле, какво се случва? Ноунеймчето с 10 подарени членства към канала. Само секундичка. Ноунеймче. Брофишче, братленце. Само да фокусира. Големци. Напред и нагоре, батко. Хиляди благодарности наистина, както към мен, така и към стрима. Пак казвам, това е изключително важно за развитието на канала и това нещо да бъде реално. Благодаря ти от сърце. Сега ще проверим и кои са печелившите. Лансек. Секундичка. Така, ноунеймчето с... Така. Емпар ще влезе иначе, да. Добре се дошли на всички новодошли. Газ към 120 палеца. Така. За сега се справиш отлично, Жорка. Евала ти правя. Доги, благодаря ти, братлянца, за високата оценка. Ползваните, Жорка. А единия сме го махнали нарочно. Христо. Така. Какво по дяволите е Волкър? Мани не питай, братле. Дракона, който е. Така. Печелившите от членствата на No Name. Първият, който печели е Temptation, след това Giovanni, след това Алек Фаб, Данито 2, Николай Рачев, Светослав Г, Петър Атанасов, Димитър Благоев, Иван, Слави Шопа. Честито на всички, които сте тук. Може да кажете едно мерси на ноунеймчето. Аз отново, хиляди благодарности, батко. Наистина, много ти благодаря. Големци. Доги, както и Роко,
Проверете дали са ви разрешени от настройките да получавате